Добър вечер, уважаеми зрители. На 17 септември вие гледате седмичното предаване на телевизия СКАТ, посветено на проблемите на столичната община и на софиянци зад фасадата, което се излъчва на живо от нашето студио. Аз съм Силвия Трендафилова. Честито на всички именици. Днес честваме Вяра, Надежда и Любов и майка им София. Днес, 17 септември, е и празникът на столицата, празникът на София. За съжаление обаче, Столичният общински съвет и Столичната община успяха да помрачат тази година денят на София, тъй като 4 дни по-рано, на 13 септември, Столичният общински съвет прие новите правила за паркиране след близо 4-часови дебати. За сметка на това обаче, общинските съветници бяха изненадващо единодушни около друго решение. Те запазиха своите безплатни карти, така че за тях остава привилегията да паркират безплатно. На това е посветено и днешното издание на предаването "Зад фасадата". Само бих искала да ви цитирам част от приветственото слово днес към софиянци на кмета на София Йорданка Фандъкова. Тя казва: "София расте, но не старее, защото се променя." Какво се крие зад този гениален изказ? Да, наистина София се променя. Въвеждат се нови зони, освен синята, въвежда се и зелена зона. В синята зона паркирането се увеличи, както вече разбрахте, от 1 на 2 лева. В зелената зона пък паркирането е лев. Влязоха и винетни стикери, така че на всичко това ще бъде посветено днешното издание на предаването "Зад фасадата". Ще ви покажем как протекоха дебатите в Столичния общински съвет, защо не бе приета оставката на председателя на Транспортната комисия и главния виновник за новите правила за паркиране Радослав Тошев, както и как протече поредния протест на гражданите на Фейсбук групата "Не на данък паркинг" и на гражданско движение днес пред Столичната община, докато течеше сесията на Столичния общински съвет. Започваме именно с протеста на гражданите и гражданските организации. Протестиращите за пореден път се обявиха срещу годишната такса, която ще трябва да плащат живеещите в зоните за паркиране, и настояха наредбата да бъде оттеглена, докато не бъдат изчистени всички спорни въпроси. Каква е правната обосновка на новите правила? Законосъобразни ли са те? Най-напред искам да изтъкна, че аз нямам автомобил, но съм солидарен с правоимащите граждани, тъй като тази наредба е явно незаконосъобразна. Тя е в нарушение на основни правни принципи. Първо, че не ти се дава никакво право, без да ти се даде право да паркираш, гарантирано право, ти се иска налог. Тоест иска се да платиш 150 лева. Това е нарушение, грубо нарушение на основни правни принципи. И друго, тя няма никаква икономическа обосновка. Защо точно 150 лева? Явно, че тази сума е произволна, тази сума е подготовка за следващ скок. Така се започват. 150, сигурен съм, че до година ще бъде 300, след това 500 лева. Те искат да съберат повече, да си ги разпределят себе си. На мен ми направи впечатление в какъв висок размер бонуси са взели кметските чиновници миналата година. Следователно, те не правят това нещо, за да съберат пари, за да удовлетворят обществени нужди, а за да осъществят свои лични нужди. Обективно няма намаление на превозните средства, а в същото време се затормозява паркирането на тези, които имат право, които живеят там. И трето, когато казах преди малко, че е икономически необосновано и че в нарушение на основни принципи на правото, искам да посоча, че най-напред на тези живущи е взет данък сгради. След това е още един данък кола, след това данък винетка, сега данък стикер. Виждате колко натрупвания на несправедливости са се събрали. Ако не са удовлетворени вашите искания, наредбата остане във вида, в който ще продължите ли с протестните действия? Да, задължително продължаваме с протестните действия, защото наредбата е несправедлива, а ние се бориме за нашите граждански права. Трябва да разберете, че е много важно ние да постигнем целта си, защото в бъдеще тя ще осигури спокойствие на други граждани, чието домове ще попаднат в зони с платено паркиране. Убедена съм, че няма човек,
който ако си зададе въпроса, искам ли да плащам за да паркирам около дома си, и да си отговори с да. Значи, това е нещо за мен толкова човешко и интуитивно и естествено, че дори не проумявам защо се е стигнало до това решение. Още повече, че се вижда, че през годините, които не сме плащали, нали, не се е създал някакъв конфликт. Нали. Общинарите постоянно говорят за хаос, но не виждам хаос. Смисъл, не считам, че живущите са в основата на някакъв хаос, който те визират. Допускате ли обаче, че Радослав Тошев ще направи отстъпки? Радослав Тошев няма да направи отстъпки. Значи Радослав Тошев е човек, който не ни слуша дори за минута. Той не ни даде думата да се обосновеме. С него не се получава диалог. Той прави монолози, в които всеки път извърта изказванията си, както може. И в които ви иронизира. Да, иронизирани, но аз в крайна сметка като представител на Фейсбук групата бях длъжна да изтърпя гаврата, нали, ако мога така да се изрази, и да остана до край да изслушам какво ще бъде решено. Както знаете, всичките ни искания бяха отхвърлени. Каква беше реакцията и нагласата на медиите? Смятате ли, че достатъчно обективно отразяваха вашите искания, протестите? Не, смятам, че имаше цензура. Даже пресен пример. Тази сутрин ни поканиха от БНТ да участваме в сутрешния блок, като... В студиото? Не, разбира се. В студиото представителя на общината, а ние отвън на улицата. Това е за гражданите, представители на общината в студиото, гражданите отвън на улицата, като ни дадоха да кажем буквално 2 изречения. Въобще не можахме да кажем нито какви са ни исканията, нито можахме да се противопоставим на това, че твърденията на представителя на общината изобщо не бяха истина. Той твърдеше, че по-голямата част от нашите искания са приети, което въобще няма нищо общо с действителността. Приети са примерно 3 от над 20 и ако това е по-голямата част, значи господин Зарков е казал истината. Освен това, той каза, че е имало диалог. Ефективен диалог всъщност нямаше. Преговорите не дадоха почти никакъв резултат. Ето, аз ви казах, 3 искания от над 20. Това е максималният резултат, който извлякохме. В комисията буквално се подиграваха с нашите предложения и се подсмихвахме. Видяхме отношението арогантно, пренебрежително, унизително дори. Да, за нас това не е ефективен диалог и да се чуе гласа на гражданите не означава те да бъдат на улицата, когато представителите на общината са в студиото, и да им се даде да кажат само 2 изречения, след което да бъдат прекъснати. Видяхте кадри и изказвания на организаторите на протеста от 13 септември. В края на протеста пред столичната община от гражданско движение днес бе входирана петиция в столичната община по повод новите правила за паркиране в центъра на София, която е подписана от общественици, творци, интелектуалци. Цял списък с имена е приложен в края на петицията. Ще ви прочета част от съдържанието. Уважаема госпожо Фандъкова, уважаеми господин Герджиков, председателя на Столичния общински съвет Елен Герджиков, в близкото минало проблемите на столицата бяха свързани най-вече с изсичането на паркове и безобразното рушене на емблематични за града сгради. Днес в условията на демокрация и местно самоуправление те са далеч повече. И това е обяснимо. Столицата се разраства и инфраструктурата старее. Това е записано в петицията. Според думите на Фандъкова, София расте, но не старее, защото се променя. Столицата се разраства и инфраструктурата старее с всяка изминала година, а кризата оказва своето решаващо давление. Ще се съгласим с вас още от самото начало, че главоломно нарасналият брой на автомобилите в столицата и претоварения трафик са тежък проблем за града. И екологичен, особено в историческия център на София, и естетически. Никога градът ни не е бил толкова грозен, а понякога и непристъпен, с безконтролно паркиране по тротуарите автомобили. Ето защо бързаме да кажем още в самото начало. Ние не сме против зонирането на центъра и платеното паркиране. Както за тези, които влизат в центъра със своите автомобили, така и за живеещите в него. Онова, срещу което сме, е произволът. Произволът, който в днешни времена се налага най-често с нормативен акт, закон или наредба. Смятаме, че тъкмо такъв акт са и приетите
приетите през март тази година, по-конкретно 22 март, от Столичния общински съвет промени в наредбата за паркиране. С нея гражданите на София се сюрпризират с разширяване обхвата на зоните и с нови цени, без за това да има каквато и да е обосновка. Това предизвика протестите и недоволството на столичани. Следват още една страница с аргументи защо тази наредба не е обоснована. И накрая исканията. Уважаема госпожо Фандъкова, уважаеми господин Герджиков, ние смятаме, че има едно простичко решение на проблема и то е заедно с съветниците да направите необходимите изчисления, да огледате отново трафика в центъра, особено сега след пускането на новата линия на метрото и съответно да преразгледате своята позиция. Иска ни се да вярваме, че от софиянците, граждани на нашата столица, можете да очаквате много повече за осъществяване бъдещите начинания на градските власти, отколкото под една или друга форма да се отнасяте към тях само като потенциални нетни данъкоплатци и донори на общинския бюджет. Надяваме се, че както вие, така и общинските съветници ще потърсите по-добър, по-цивилизован и по-ефективен начин за решаването на проблема с паркирането в София, за премахване на всекидневните закононарушения и в крайна сметка за чист и подреден център на една истинска европейска столица. Вероятно, българските и по-конкретно столичните общественици, творци и интелектуалци са надценили по признак цивилизованост и ефективност общинските съветници, след като излязоха с такова решение. Следва списъка на обществениците и творците и въобще изтъкнати личности, сред които професор Владимир Морадов, Янка Рубкина, народната певица, Михаил Екимджиев, адвокат, председател на Асоциацията за европейска интеграция и права на човека, Николай Бухалов, олимпийски шампион по гребане, Георги Иванов, председател на Съюза на тракийските художници, Николай Петев, председател на Съюза на българските писатели. Изборен е списък от 36 човека. Ще помоля колегите само да го покажат. Благодаря. Именно тази петиция беше внесена в деловодството на столичната община. Направен е опит да бъде от страна на гражданско движение днес, да бъде предоставена, връчена лично на господин Герджиков и на госпожа Фандъкова, до които е адресирана, но според техните думи те нямали такава практика, всъщност отказали се да приемат петицията. Затова ние си позволихме да вземем един екземпляр и да им я връчим лично, така че вижте интервюто, което направихме с Елен Герджиков при връчването на петицията. Това е една петиция от гражданско движение днес, която казаха, че сте опитвали да ви я връчат, но вие сте отказали да я приемете лично на вас и на госпожа Фандъкова. Затова се е депозирали в деловодството. Документи, да, аз не виждам тук да е депозирано в деловодството. Не. Това дадоха ми на мен това копие, за да ви го, ако имам възможност да ви го връча лично. Интелектуалци, общественици, които са срещу новите правила. Всички документи се депозират в деловодството, защото ако го получа лично по този начин, той няма официален статут. Няма официален, но има морален статут. Да. Разбира се, приемам го, но не съм се крил от никой. Приятно е да ви представя нашия събеседник в студиото. Това е Анжелика Цокова, представител на гражданско движение днес. Добър вечер, госпожо Цокова. Здравейте, благодаря за поканата. Аз също благодаря, че се отзовахте. Между другото, тук между нас трябваше да седи и председателя на транспортна комисия Радослав Тошев, който каза, че ако има възможност ще дойде, но вероятно бил твърде възпрепятстван. След малко ще пуснем интервюто и с него. Видяхте интервюто с председателя на Столичния общински съвет Елен Герджиков. Той каза, че не е имал нищо против да приеме такава петиция. Бихте ли обяснили вашия контакт с него? Той какво каза при връчването на петицията и съответно с госпожа Фандъкова? Ние не сме имали контакт. Наистина, просто се опитахме сутринта да ги уведомим, да говорим с тях по телефона, така както е редно. Разбира се, да си оговорим среща. Обявихме им, че имаме петиция. Тя е за заседанието на Столичния съвет, защото както госпожа Фандъкова, така и господин Герджиков твърдяха, че гражданите не се вълнуват от този проблем. Първо събрахме една подписка, вие знаете, която тече някъде около 45-50 дни. Над 50 000 граждани я подписаха.
По същия начин няма практика да се приемат подписки. Подписката имаше също морален характер, както и тази петиция. А вие разговаряхте лично с господин Герджиков по телефона и с госпожа Фандъкова, така ли? Ами не, нашите сътрудници са обадили на секретарката, но той отказал да говори. Тя е казала, че няма такава практика и че трябва да си ги входираме нещата в деловодството. Ние така или иначе за всеки един материал или нещо, писмо или каквото и да било, знаме каква е практиката, входираме ги в деловодството. Въпросът е, че тази петиция, ако те бяха приели лично, можеше да бъде прочетена на сесията на Столичния общински съвет и така да бъде публично огласена и пред медиите, и пред другите общински съветници. Петициите са нещо, което трябва да имат някаква публичност, иначе нямат абсолютно никакъв смисъл, защото ето за подписката започва да се чуват гласове, че никой не я е видял, как да я видят. Това са някъде около 50-60 класьора. Няма да ги разнасяме. Не искахме да ги връчим на сесията, но казаха, че няма такава практика и ние приключихме просто. Това е. Ще внесем подписката, вероятно и тази петиция в съда, където вие знаете, ние подадохме иск на 5 е делото и се надяваме, на 5 октомври е делото и се надяваме поне за тях моралната стойност да има все още някакво значение. След малко ще продължим разговора. Сега нека да видим интервюто с Радослав Тошев, към когото отправихме официална покана за участие в предаването ни. Господин Тошев, може ли само за маничко? Каня ви официално пред камерата ни да гостувате в понеделник 21 часа в предаването Зад фасадата, за да обясните ползите от новите правила за паркиране. Ще дойдете ли? Възможно ще дойде, да. Само, може ли да ми кажете още нещо? Тъй като, понеже може, господин Тошев, може ли? Понеже може да не... може и да не дойде. Аз искам да ви поставя един въпрос. Зимата, когато падне снега, тези разчертани сини и зелени зони върху асфалта, хората как ще ги видят? Ще сложим други. Други ще сме. Както виждате, господин Тошев не е тук в студиото, за да обясни предимствата на новите правила за паркиране тук пред вас, уважаеми зрители. Ако ме бяхте поканили отвън на него вътре, ще да дойде. Той не знам защо много се притеснява от директни контакти. Обикновено телевизиите дават възможност на хората от Общинския съвет, на госпожа Фандъкова включително, да говорят по темата синя зона, но тя общо взето е недостъпна за гражданите. Вероятно има нещо много ужасяващо в това. Аз днеска и като гледах как се бяха заградили при тържествата, просто наистина почвам да се притеснявам, че някаква зараза ли излъчваме вече? Ще си позволим едно малко отклонение, тъй като все пак днес е и деня на София, 17 септември. Вие казахте, че сте присъствали на тържествата. Впечатленията ви от церемонията, програмата? Ами, доста дистанцирано, дистанционно имах възможност все пак да погледна, но все пак нека да не помърчаваме хубавия празник. Нека да е честит и светъл празника на всички софиянци. И наистина нека да носят премъдростта Божия в сърцата си. Може би тя ще ни помогне. Ами тя и госпожа Фандъкова е отправила пожеланието, цитирам, на всеки човек, който носи нашия град в сърцето си, да не губи никога вяра, надежда и любов. Така много хубаво звучи това нещо, но след решението на Столичния общински съвет, вие имате ли още вяра и надежда? За любов няма да ви питам, само за вяра и надежда. Не. Аз мисля, че наистина извън всички грешни решения, хората трябва наистина да се обичат повече, наистина да вярват и да имат надежда, че нещата ще се променят, защото иначе е абсолютно безсмислено. Включително и нашето съществуване. Но да имат воля и сили, за да ги променят те, защото без гражданския натиск това няма да стане. Ами за съжаление, май, че трябва само граждански натиск, защото аз напоследък, в последните няколко години виждам, че нищо не се случва без натиск, което е доста показателен факт, но и притеснителен. Искам само да ви припомня, че при подобна ситуация, така ако мога да се изразя гаф, беше поискана оставката на заместник-кмета по финансите и бюджета Минко Герджиков, ако си спомняте, когато стана проблема тогава с презонирането. Тоест, в
вкарването на определени райони на София в по-висока зона. Съответно се повиши данъчната оценка на имотите, оттам скочи и такса смет. Тогава, заради това презониране, което всъщност беше прието от общинските съветници от ГЕРБ като мнозинство, но жертвения агнец беше заместник-кмет по финансите и бюджета Минко Герджиков. Неговата оставка беше приета. Горе-долу идентичен е и случая и в момента с Радослав Тошев. Само че неговата оставка не беше приета. Да напомним само и за Андрей Иванов. Скандала с Андрей Иванов също бе приета оставката му да бъде свален от поста председател на Столичния общински съвет. Сега е Елен Герджиков. Три идентични, сравнително идентични, разбира се, не на 100%, но сходни, да ги кажем. 3 сходни случая. Андрей Иванов се прости с поста председател на Столичния общински съвет, Минко Герджиков се прости с поста заместник-кмет по финансите и бюджета, Радослав Тошев обаче се остана на поста председател на Транспортната комисия, въпреки, да ви кажа, оставете всичко друго, невъзпитаното му поведение. Невъзпитано, арогантно, цинично, с една, вие видяхте и на комисията, с една ирония, с една подигравка, с едно такова унизително и надменно отношение към останалите. Той остана на този пост. Как се го обяснявате? Аз вече на тези години имам много категорични обяснения, но не смятам, че трябва да ангажираме гражданите с това. Просто наистина съжалявам за това абсолютно неразбиране, защото господин Тошев беше основният радетел, ако може така да се изразим, за тази синя зона. Всъщност той брани с зъби и с ногти и може би това и провокира така част от по-арогантното му поведение, защото наистина спрямо гражданите абсолютно безпрецедентно поведение. Аз такова нещо не съм виждала, наистина. От години следя така подобни събития. Никога такова нещо не съм виждала. Наистина, чувствам се даже омързена, че присъствах на подобно нещо, защото вие бяхте там, накараме да чета някакъв текст, след това бавно, че бързо, че не знам какво, че апострофи и така. Когато човек демонстрира прекалено много сила, това е по-скоро от невъзпитание. Защото в крайна сметка аз съм убедена, че мекото побеждава твърдото и че наистина човек, когато е последователен в действията си, би могъл да постигне повече, отколкото с едно просташко поведение. Както разбрахте от самия него, сега, когато падне снега, ще има нови знаци, които да обозначават зелената зона. Да не говорим, че тези вече са изтрити. Да. Кога ги поставиха, кога вече са изтрити асфалтовата. 2-3 дни дъжд и вече няма нищо. Ами разбира се, защо пък не, при положение, че ние плащаме за тези неща. Нали, щом се харчат чужди пари, нали знаете, че лесно, готови пари лесно се харчат. Тогава обаче ще възникне и другия проблем, защото се оказва, че в София не се знае, че е задължение почистването на пътните знаци от снега. И когато даже ние сме правили такъв репортаж в предаването, пътни знаци, които приличат, особено кръглите, които приличат на снежни топки. Ти не можеш да разбереш, като падне големия сняг, ти не можеш да разбереш какво има на този пътен знак. И зимата, особено когато и улиците не са осветени повечето, и е мрачно и няма никаква видимост, и когато знаците са отрупани с сняг, тогава как ще разбереш какво е синя, какво е зелена зона и на общо основание ще се слагат скоби и ще настане наистина голям хаос. Ами, за съжаление, аз започвам да подозирам, че вече има и всичко това има някакъв подтекст, защото колкото и въпроса да съм задавала на хората с жълтите жилетки, които кръжат в синя зона, няма абсолютно никакъв отговор. Те не се интересуват нито от автомобилите, които са паркирани обратно на посоката на движението, нито дали заемат точно конкретно място, паркомясто. Просто абсолютно нищо друго не ги интересува. Единственото важно нещо е момента, в който изтече на секунда да дойде скобара, да сложи скобата или всъщност да се плащат тези такси. Просто от нищо не се интересуват, така че не се очудвам, че няма кой да почиства знаците. Вероятно трябва да се наеме някаква друга фирма, която пък да върши и това. Всъщност едно от нещата, които особено много ни притеснява е, че нашите пари от тези почасови паркирания, винетни стикери, които искат да наложат за живеещите в център, което аз смятам също за достатъчно абсурдно, защото просто човек би трябвало да може да спира пред дома си и това не трябва да се облага с нов данък.
Но всичките тези пари по неясни причини отиват някъде в Център за градска мобилност и до сега никой не ни даде никакво обяснение какво точно се случва с тези пари. За какво се харчат нашите пари, защото всички ние, които по един или друг начин пребиваваме в синя и зелена зона, плащаме на Център за градска мобилност. Част от този отговор може да откриете сега в изказването, което ще чуете по време на дебатите. По-конкретно едно от първите изказвания на Георги Свиленски, общински съветник от БСП. Подбрали сме и сме се постарали естествено да представим гледната точка на всички политически сили в Столичния общински съвет по време на дебатите относно новите правила. Ще сменим реда, уважаеми колеги. Преди да пуснем видеоматериала за оставката на Радослав Тошев, ще пуснем дългия видеоматериал, дебатите по отношение на наредбата. Факт, че на транспортна комисия в залата имаше около 50-60 човека, около 10-15 медии, говори, че с наредбата има проблем. И това никой не може да го отрече. Факт, че нищо не се промени от преди приемането на наредбата и към днешна дата с действието на наредбата. Единствено повишаването на цената от 1 лев на 2 лева и заплащането на таксата живущи от 150 лева. Данък ли е, такса ли, аз още не мога да го разбера, тъй като в различните медии, които участвате, давате различни тълкования. Надявам се това да бъде изчистено, когато дойде времето следващата точка. Факт, че места за паркиране има в момента, да, 30%, ама те 10 са заети от Мерцедес, защото е блокирана едната зона. Вчера беше блокирано на площад Батенберг, може би 50% са свободни. Ако ги направите 5 лева на час, ще бъде 100% свободни. Факт е обаче, че вчера от тук до Орлов мост ми костваше 27 минути. Задръстванията не са намалели. Това, че ще дигнем цената, това, че ще затрудниме гражданите с паркирането, не прави проходимостта на града по-голяма. Това не го ли разбрахте? Единственото, което направихме, махнахме знаците. С уговорката, че ще спестим пари, като сложиме по-малко, и сега ще се окаже, че трябва да сложиме двойно повече, т.е. да похарчиме двойно повече пари. За същото нещо. И ако след 2 седмици си зададем въпроса какво се промени, ще стигнем до това, което госпожа Едрева призна преди малко. Недостиг за парите в градския транспорт. И това трябваше да го кажете ясно, още март месец, че вие не може да се справите с финансирането на градския транспорт и че търсите други начини. И съжалявам, че госпожа Фандъкова няма, но мене ми хареса едно нейно изказване, когато казва, че тя ще се бори парите от паркиране да отиват за градски транспорт. Да, подкрепяме я напълно. Само, че парите за паркиране да отиват в градски транспорт, а не през Центъра за градска мобилност да отиват в спонсори на ГЕРБ. Защото 3,60 лева на километър пробег, господин Герджиков, вие много добре знаете колко е действителната себестойност на това нещо. И когато казваме, че няма прозрачност в това дружество, когато казваме, че там парите се харчат не както трябва, не както ние искаме тук като общински съветници. Повярвайте, така е. Не знам какво трябва да се случи, за да се убедим. Не знам какво трябва да се случи с това дружество. Защото нашето недоверие не е такъв голям проблем. Проблема е недоверието на гражданите. Защото никой не вярва, че когато си плати 2 лева за синя зона, те ще отидат в инвестиране за нов автобус. Защото за 6 години нито един от транспортното лоби, транспортния сектор или както щете го наречете, не можа да каже колко струва, колко е реалната цена на билета. Специалисти, на които получават заплати по няколко хиляди лева. Нито един не можа да каже колко е цената на километър пробег. И съм го давал 100 пъти като примери. Само в рамките на 10 дена бившият изпълнителен директор на Автотранспорт даде 5 цени за километър пробег. Коя е истинската? Вие разбирате ли, че ние сме поставени на една лъжа? Но не само ние, поставяне града. Защото това са пари на столичани. И когато искате прозрачно да се харчат и прозрачно да се събират, ми направете го така да стане. Защото не мога да убедя човека, който плаща вчера 30 лева за скоба, за това, че той има 20 лева в него.
и стои до колата и казва какво да си направя с колата. Да, точно да разплакваме, господин Тошев. Защото когато нямаш 30 лева и ти стои колата заключена, каква ти е алтернативата? Да дойде... Не, питам, за това, че си сбъркал една буква, си е написал на латински вместо на... И те ти казват, не може, трябва да платиш. И след един час идва паяка и става 100 лева. А след още 12 часа вече е 120, защото е 2 лева на час паркинга. Ние ще конфискуваме коли ли? Ние ще ограбваме хората? Какво ще правим? Коли ли ще продаваме след 2 месеца? Кажете ми, не, аз ви казвам, предлагаме отмяна на решението, предлагаме работна група, която да бъде създадена от кмета с всички заинтересовани страни, да седнат на една маса, да изчистят наредбата, да изчистят всички проблеми. Факта, че... Ами ако някой не е разбрал какво прави в тази зала, господин Герджиков, помолете го да напусне. Просто искам да кажа да се върнете към темата. Връщам. Искаме да се отмени наредбата, промяната в наредбата и да се гласува предложението ни за освобождаване на председателя на транспортна комисия. Това са нашите предложения. Аргументите, мисля, че са достатъчни. Аргументите бяха сутринта пред общината, преди няколко дена бяха на граф Игнатиев, но те не са, както казаха колегите, не са подготвени от нас. Ако бяха подготвени от нас, до сега наредбата да беше отменена. Има няколко възможни избора за хората, които живеят в синята и зелената зона. Един от тези избори, да речем, ако говорим за сумата 450 лева, която определено е висока, но никой не казва, че всеки трябва да има втора кола. Втори възможен избор е тази кола да бъде вкарана в гараж, в двора и така нататък в частен имот, при което сумата съответно не се дължи. Трети възможен избор е, разбира се, качването на тролей, на колело и така нататък и така нататък. Тоест тук в никакъв случай не можем да говорим за данък или такса, колега Лилков и колеги. Ние говорим тук за една рестрикция, която се въвежда с оглед намаляване на напрежението на трафика и паркирането в съответната зона на идеалния център на София и малко по-широката зона, която е зелената зона. Следователно, по никакъв начин не бихме могли да говорим за бъдещо въвеждане на такава сума и рестрикция за цяла София. Да, разбира се, възможно е въвеждането в някаква допълнителна част от София на плащаната такава сума, ако там има също такова напрежение, каквото имаме в момента в идеалния център и в синята зона. Абсолютно нелогично е настоящи коли да налагаш санкции. Паркирането не е проблем на движението. Движението не е редуцирано с 20%. Всеки, който познава София, може да го види. Няма да се замеряме с стойности, които по никакъв начин не са доказани. Не може и да бъде. По няколко причини. Едната е, все още не сме изградили градските центрове извън идеалния център на града, както е по нашия общ устройствен план, както ще бъде и по интегрирания план за градско развитие, като паралелни центрове за достъп на услуги от гражданите, тъй че да нямат нужда от пътуване до центъра по всякакъв повод. Административна услуга, друг тип услуга. Това не е направено. Не сме готови изцяло с ринг роуд, с ринговите пътища, не сме готови с кръстовища на 2 нива, не сме готови с буферни паркинги, защото тези са доста малко. Хубаво, че ги има, но са малко. Тоест, ние все още не сме предложили алтернативата за слизане от автомобила на много от гражданите на София, въпреки положителното нещо, откриването на втората линия на метрото, тъй като в изявление на Столична община, седмицата преди откриването на метрото, официални. Мисля, че и госпожа Фандъкова и господин Христов, може би имаше изказвания, че ще бъде оптимизирана схемата на довеждащия транспорт, че 2013 година ще бъдат предложени по-добри алтернативи за тези, които не са в пряка близост до метродиаметрите, да могат да се придвижват до тях и да имат сходна на автомобилите средна скорост и удобство на придвижване. Добре, колеги, приемам, че това ще стане. Защо чак тогава не въведем наказанието за идващите в центъра? Ние все още не сме им дали тази възможност. Може би отговорът се крие в едно нещо, което прочетох и ще ми позволите, колеги, да ви го цитирам. Едно изречение. Това е официален документ, анализа на Центъра за градска мобилност. Там пише, направена е анкета, много се говори за анкети, какво искали гражданите, кой протестирал. Ето, гражданите са казали, че смятат, че общественият транспорт се нуждае от подобрение, за да се превърне предпочитан пред автомобила. До тук нищо нелогично. Нелогична е констатацията след това. Ние трябва да имаме активен ангажимент да се постигне обществено разбиране за неустойчивостта на такава една нагласа и да се насърчи готовността за използване на бъдещата
доста по-добра система на обществения транспорт. Тоест, Центъра за градска мобилност казва, какви с тия вредни нагласи в гражданите искат да им дадем възможност, искат по-добър транспорт, за да слезат от колите. Те не вярват ли светлото бъдеще, което ние им предлагаме официално и в рестрикциите, които им налагаме днес, че да не слезат от автомобилите? Съжалявам, това не работи. Просто, колеги, не е ефективно. Хаосът не би се създал от неприемане на тази наредба, би се създал от приемането на неразумна наредба. Хаос беше началото. Някой каза, че е имало знаци. Не е верно. Отидете на улици, отидете на Сан Стефано. Има ли ги знаците? Няма. Отидете на... Не почнем да изреждам улици. Няма ги. Отидете, вижте, не се ли изтриха надписите зона? Синия, зелен. Изтриха се. Ето, там ли ще отидат нашите пари? За изтрити надписи след една седмица. Кой носи отговорност за тази глупост? Огромна глупост, фундаментална. Къде отиват средствата? За концесии от типа на тази дече разваляме? В случая. Пълним ли дупка? Наистина, аргументът е много прост. Ако не искаме пари, а намаляване на вредните газове, казваме на хората от центъра. Абсолютно безплатно. Вие си стоите на стойността на стикера, си стойте там и не мърдайте. Защото ще ви санкционираме иначе по други начини. Има достатъчно тежко да притежаваш автомобил. Ти му казваш, ти мърдай непрекъснато, защото иначе имаш винетка. На този, който идва в центъра, му даваш 2 лева. Що 2, що не 2,30? Що не 2,90? Срещу тия 2 лева какъв ангажимент стои конкретен за подобряването, освен да, знаем, ще строиме, ще правиме. Къде е инвестиционна програма и къде е отчета на изразходваните до сега средства, буквално само от СМС и от синя зона? Не е честно, иначе аз съм за регулация на паркирането категорично и за разтоварване на движението, но то няма да стане по този начин. И искам да приключа с това, че според мен популизма, който се развихри на темата за паркирането, за което и други колеги говориха, и отнемането на възможността общински съветници да ползват преференциално паркиране и така нататък, всеки ще каже, че е страхотно, защото ние сме ни баши бозуци, които ползват безкрайно много екстри, ето тук карти, огромни заплати и така нататък, което не е верно. И може би за това ние сме компенсирани и с други неразумни неща, които не са по темата. Категорично използвам го и този повод. Казах го вече вчера, да ви помоля да спрем тази глупост с това да ни се купуват таблети на общинските съветници. Това нито ще ни компенсира невъзможността да си вършим работата, а ще ни доведе до невъзможност да си четем документите. Защото тази играчка, таблета, става за да четеш почтата, но не става да четеш графики, огромни документи и други неща. Може да се Ние не искаме въже да вържеме нещата. Вие ми купувате перална огърлица с компас и жироскоп и камера. На кой общински съветник това са му най-важните инструменти? Хора, докато харчиме така пари, няма кой да ни вярва, няма кой да ни приеме дори и разумни аргументи. Аз няма да се уморя да повтарям, че това не е услуга и не е паркинг зона и не е данък и по никакъв начин тези живущите в център не са ощетени, обратно те са в облегчение от всички останали, които плащат по 2 лева на час. Те заплащат таксата от 12,50 на месец в синя зона и 8,50 на месец в зелена зона, което е себестойността, както вие казахте, тази себестойност на стикера плюс себестойността на контрола. И то даже занижена, по-ниска от себестойността на контрола. Ако изобщо говорим за такава себестойност. В случая даже не може да говорим за себестойност. Това е действително привилегията на тези, които живеят в центъра, да плащат тази ниска цена от 12,50 на месец. Вие наричате, господин Тошев, преференция това, че хвърляте произволно избрана сума на масата и ме задължавате като живущ в центъра да я плащам. Пак казвам, това е нов данък, който се нарича живот в центъра. Това за данъчната политика е отделно и за друг ден, защото наистина не искам да влизам в политически разговор. А иначе, това не е въпрос на детайл, което искаме и което господин Лилков многократно е поставил в комисиите. Не е въпрос на технология и на изчистване. Това е въпрос на философията на наредбата, която приемаме. Важи ли тя за всички? Създава ли неравноправие между различни групи хора? Като основа за събиране на някакви по-големи такси, или пък не. Всички хора, цялото общество на града извършва едно общо усилие с цел да се намали трафика, да се намалят газовете. Това казвам. Ако с тези неща, които ви казах и вие не ги отмените от наредбата, това остане, това означава, че ние ще разделим отново хората на партийна и държавна номенклатура веднъж
веднъж и на богати втори път. От всички останали, които са по-балъци, ще плащат по 2 лева. Това не е добра логика. Разбирате ли? Принципа е важен. Ние искаме да променим или да моделираме принципа, за да подкрепим идеята да се върви към по-добър ред в града. Благодаря. Ще важат ли промените, които предлага господин Тошев за всички в София? Просто отговор е не. Докато балъците, както ги нарече господин Москов, ще плащат 2 лева и 40 в синята зона, пускат СМС-и, докато тези, които живеят в центъра на София, плащат 150 или 400, зависи ако са били достатъчно глупави да имат 2 коли, то примерно една група хора, около 240 човека народни представители, ще продължат да се спират съвсем безплатно на около 100 метра от тук. И когато говорим за общи правила и когато говорим за примерът трябваше да е един и същ. И разбира се, че трябва да отпадне служебния абонамент, който с тях е абсолютно неморален. И абсолютно ненормален. Защото в момента плащането на един народен представител в центъра на София го плащате вие, плащам го и аз, плаща го всеки софиянец с данъците си. Защото тези пари, които дава събранието, също абсолютно ненормално и неморално, ги дава от наши данъци. Те не падат от никъде. Затова трябваше да отпадне служебния абонамент. Мога да кажа лично за себе си и със сигурност и за моите колеги от ГЕРБ. Не чувстваме вина, че искаме да направим промяна и че искаме да направим нещо по-добро, което вече се вижда. Аз си записах някои основни моменти от изказванията, не успях всичко, просто не очаквах така да се развие тази точка. Може би нямам достатъчен политически опит. Никога не съм обичала да участвам в политически изказвания, особено напоследък. Предпочитам да говорим конструктивно с предложения. Искате отмяна на наредбата. Многократно бе, по първа точка от доклада, многократно бе обяснено защо не може да има отмяна на наредбата, че ще има правен вакуум. Тук ще помоля, ако има нужда, колеги юристи да се включат, защото сме го обсъждали. Направили сме своите анализи. Както госпожа Фандъкова каза, наредбата като документ не е догма или не съм сигурна в думата, която използвам. Естествено е, че когато видим, че има някакви неясноти, неизчистени неща, няма да се затворим очите и ще внесем доклад за промяна. Но отмяната на наредбата към настоящия момент наистина ще създаде този хаос. Казвате, че нищо не се е променило, откакто сме въвели тази наредба. Да, минаха 13 дни, а пък вече се е променило. Тоест, имаме 20% намаляване, няма да цитирам цифри, видяли сте ги в медиите, намаляване на трафика плюс паркираните автомобили, отделно имаме много по-малко глоби. Ако ни дадете още месец, ще можем да отчетем и какво се случва и с шума, и с замърсяването на въздуха. Аз съм сигурна, че тези цели, които сме си поставили, ще бъдат изпълнени. Винаги, когато уважаваното от мен госпожа Чилова ниже като тютюн думите, изпитва едно удоволствие и се разтапям, но в крайна сметка, госпожо Чилова, вашата искреност не кореспондира с вашите действия като политическа група. Тъй като вие казахте, че сте ги обсъждали в рамките на 2 години, господин Тошев, казахте, че тази година имахте обсъждания. Да, тези обсъждания бяха в партийните ви съвети в съответните районни организации, на които по-скоро са присъствали симпатизанти, отколкото от граждани, които обсъждат тези промени. Госпожа Едрева, която сега емоционално ме репликира, развяваше едно социологическо изследване, че 80% от гражданите и жителите на София подкрепят тези промени, само че се оказа накрая, че 90% скандират през Столична община. Сменете си социолога и шамана, или аз бих ви препоръчал, тъй като явно това са пари на общината, да поискате връщане на тези пари, тъй като ви излъгал. Така или иначе, ние никога не сме искали да създаваме хаос на територията на Столична община, а сме искали да възстановим една справедливост. Защото не е справедливо да облагате двойно, защото двойната цена на паркиране, както и високата такса за тези, които живеят в центъра, за паркиране за първи и за втори автомобил, е аналогичен като двоен данък. И парите, които постъпват в паркинг гаражи, по-скоро трябва да отиват за построяването на паркинги, а не за пълненето на дупките в транспорта. Защото дупките в транспорта, тези над 60 милиона, които в момента дължим, могат да бъдат запълнени с едно по-разумно управление и с по-малко кражби, евентуално. Ако това е вашата воля. Принципът дали да има регулация на паркирането, категорично да.
Но тази регулация на паркирането естествено лека по лека ще превземе или ще се наложи на целия град. Това е неизбежно, защото ако в момента говорим за проблеми с паркирането в центъра и в така наречената синя зона, проблема е същия, дори е по-голям и в комплексите. И тъй като нашата наредба предполага и допуска въвеждането и на такава регулация и в другите зони на София, възниква следния въпрос. Въвеждайки заплатеното преференциално паркиране за живущите в дадена зона, ние предопределяме, че утре в други ден и след няколко години, когато тази регулация обхване цяла София, всеки, който живее в дадена зона, ще трябва да плаща цената на винетния стикер, но не по производствените разходи на стикера, а и една такса за паркиране. Тоест, ние днес предопределяме, че след няколко години софиянци повсеместно ще бъдат обложени с данък паркиране. И тук въпросът е политически и принципен. Приемаме ли, че ще съществува такъв данък? Защото ако днес кажем така, всеки получава стикер за преференциално паркиране в синята или зелената зона, там където живее, на стойността на производствените разходи на стикера, ние казваме и на останалите граждани на София, които смятат, че сега това не ги засяга. Утре, ако се наложи регулация, вие ще имате същите права като хората, които живеят в центъра. Или им казваме, господа, вас ви чака същото. Чухте дебатите и така Столичния общински съвет прие новите правила за паркиране, но пък, както стана ясно още в самото начало на предаването, общинските съветници си запазиха безплатните абонаментни карти, с които да паркират в улици в режим на синя и зелена зона. Въпреки че предложението, преференциите за общинските съветници да отпаднат беше направено от ГЕРБ, именно 4 общински съветници от ГЕРБ не достигнаха, за да се приеме предложението да отпаднат тези привилегии. То беше прегласувано няколко пъти, по-точно 3 пъти, но така или иначе тези 3 пъти се оказаха недостатъчни при това прегласуване, не стигнаха гласовете и общинските съветници приеха да запазят своите привилегии. Както стана ясно и от изказването на общинския съветник Прошко Прошков, освен това, са закупени и нови таблети за общинските съветници с екстри като компас и още няколко подобни, които не знам... Не, това е цинично. Това е направо цинизъм. Абсурдно е това. Просто е абсурдно. Аз не мога да повярвам. Вашия коментар на дебатите, защото предполагам, че не сте ги видяли. Ами да ви кажа честно, аз бях доста по-щастлива преди да чуя тези дебати. Нали, все пак имах така дълбокото убеждение в себе си, че има някакъв разум по въпроса за зонираното паркиране. След като чух дебатите, наистина съм омерзена. Просто е безумно. Аз съм... Наистина трябва да ви кажа, че не знам, аз не мога да се ориентирам каква е реакция точно, защото между крайната глупост на някой и невероятната откровеност и неща, които ние плащаме за всичките тези неща, за всичко това, което се случва там, ние плащаме. А всъщност не можаха да чуят дори най-елементарните ни искания. На разговора, който имахме с госпожа Фандъкова и господин Герджиков, тя каза, че предложенията на гражданите, това бяха предложения на гражданско движение днес и Фейсбук групата Не на данък паркинг, те казаха, че са доста смислени и че наистина са много важни неща и че наистина ще бъдат разгледани. И на самата сесия беше заявено, че и от госпожа Фандъкова включително, че 70% от вашите искания са приети. А става ясно, че... Да, аз не знам как се броят, но някъде около... Ние имахме общо някъде, може би, над 30 предложения, които наистина бяха смислени, защото касаеха точно такива проблеми от сорта на това, че ние принципно не сме против зонираното паркиране и че наистина би трябвало София да се ориентира в централната градска част, да бъде по-подредена. Но въпросът е, че нито има достатъчно и така в добро състояние градски транспорт, както очевидно се разбра, че самите представители на Столична община по същия начин, на Столичния съвет по същия начин са разбрали. Значи очевидно не е тайна за тях, че градският транспорт е отвратителен.
Сега, тук-там, вероятно, може да има някакви изключения, но те просто потвърждават правилото. Хората не са глупави. Ако наистина градският транспорт, който е пъти по-евтин от това да караш собствения си автомобил, е достатъчно комфортен. Аз не виждам хората защо биха си причинявали това, да стоят в задръстванията, да се изнервят, да свиркат и така нататък. Нали, знаете какво се случва и аз съвсем не смятам, че този проблем е решен по някакъв начин, защото момента, в който днес станахме свидетели на първия учебен ден, отново беше адско задръстване навсякъде. Това ще продължи, защото хората се прибраха, защото тръгват с децата по училищата и така. И нещата наистина ще бъдат по същия начин. Всичко, нищо не се е променило с изключение на цените. Поне аз така го виждам. Всъщност имаше много неща, на които можеше да се обърне внимание. Да не говорим, че аз смятам за абсолютно безскрупулно частта за инвалидите, която им предложихме и те казаха, че да, разбира се, ще помислят върху нея. Просто приеха едно единствено нещо и поправиха една своя грешка. Приеха това, че инвалидите не трябва да се легитимират при всяко препаркиране, но не удължиха срока и не направиха безсрочно тяхното паркиране. Просто на всеки 4 часа те наистина трябва да си променят местоположението в синя и в зелена зона. Трябва да променят, т.е. да препаркират колата. И другото нещо, което е единственото, нали, ви казвам, което приеха, е да не се легитимират непрекъснато. Защото това беше в така наречената наредба, която така или иначе вече е факт. Аз съжалявам, че не можа да се намери волята, така, нямаше достатъчно воля на общинските съветници да бъде спрян този позорен документ, защото смятам, че в много от частите си той е абсолютно позорен и наистина е антисоциален. Да не говорим, че противоречи в много части на Конституцията и че дискриминира хората и така нататък. Всичките тези неща ние от Движение днес сме ги декларирали многократно. Просто наистина щяха да постъпят изключително умно и добронамерено, ако бяха спряли този унизителен документ, ако бяха преработили изцяло хора, които наистина разбират и чувстват проблемите, защото доколкото виждам, много от съветниците буквално се абстрахират от същността, по-скоро емоционалната същност, да речем, на проблемите с хората с увреждания. Има няколко неща, които просто наистина трябва... Тоест, от една страна ние стимулираме, или би трябвало държавата да стимулира това те да бъдат заети като всички останали хора. От друга страна, нашето предложение за това да бъдат фиксирани и номерирани пред работните им места, паркоместа за паркиране, беше абсолютно отказано. Аз не виждам как един човек, защото ние имаме в нашия офис такъв човек, знам какво за него означава едно такова препаркиране на всеки 4 часа. Знам по какъв начин се изкачват стълбите до втория етаж. Нали, била съм свидетел на тези неща. Може би наистина тези хора трябва да почувстват, да преживеят подобна ситуация, нали, да им се случи на тях, както да речем и това безумие с препаркирането на всеки 2 часа и 15 минути системата да не те приема. Нека да си върнат картите за преференциално паркиране, нека на всеки 2 часа да ходят да препаркират, нека да чакат по 15 минути и тогава да ми обясняват колко е смислена наредбата и че имала дисциплиниращ ефект. И да получават СМС, че поради технически причини СМС-ът не може да бъде прият. Така че има страшно много неуредици. Аз не вярвам, че тя може да бъде закърпена. Просто нямам това усещане, защото проблема не е малък. Тоест, те не са малки някакви проблеми, за да могат да се навържат. Но самия факт, че нито едно от нещата, които наистина са изключително смислени, не беше погледнато и не беше коментирано поне, означава, че тези хора просто не се интересуват от нищо друго, те просто се интересуват само от това да се приберат едни пари и са намерили начина и абсолютно нагло ни заявяват, че това няма да се промени. Да, според господин Тошев това е привилегия, според Орлин Иванов от същата партия ГЕРБ това е рестрикция. Сега, може би трябва помежду си да се уточнят в крайна сметка това привилегия ли е на живущите в режим на синя зона, да се плащат по 8,50 или е рестрикция?
Значи, то не е 8,50, те просто измислят отново някакви глупости. Става въпрос за това, че за първа кола живеещите в центъра трябва да плащат по 150 лева. Нали, както и да ги делиме всичките тези пари, това са си 150 лева и за втора кола 450, ако имате неблагоразумието да живеете 3 семейства на едно място, просто 1050 лева заминават само за синя зона. Както и да е. Въпросът не е в това колко е голяма тази сума, дали наистина тя е дължима и какво срещу този винетен стикер получава човек. Нямаш гарантирано Включително омбудсмана господин Пенчев каза, че е незаконно продажбата на тези стикери, е абсолютно незаконно, защото те не гарантират паркомясто. Както и всички останали неща. Всъщност непрекъснато има някакъв конфликт, а таксата, да не говорим, че е ужасно висока. Аз не вярвам с нещо да се е променило, даже напротив, наблюденията ми показват, че с абсолютно нищо не се е променило от миналогодишното положение. Състоянието в столицата, напротив, колите ще продължат, те ще продължат да запълват центъра. И ако наистина идеята беше да дишаме по-чист въздух, просто трябваше да затворят малкия пръстен, сегашната синя зона, да я затворят изобщо за автомобили и тогава нали, всички да ходят и да дишат там. Въпреки че аз не смятам, че това е най-уместно, но така или иначе това е някакво решение. Ама с какво на мен въздуха в центъра на София ще ми стане по-чисто от това дали си държа колата на улицата срещу 150 лева на месец или си я държа безплатно на улицата? Ами не знам, но аргументите са безумни. Искам да ви кажа, че даже аз, когато съм с автомобил и съм забравила да си изключа влизането на външен въздух, винаги когато съм зад някой от автобусите ми прилушава буквално, защото нито един от тях не е с катализатор и не е по всички изисквания. И наистина те замърсяват автобусите, замърсяват много повече въздуха, отколкото колите на хората, които живеят в центъра. Политически цирк ли беше според вас това, което разиграха с техните служебни карти? Да отпадне привилегията, в крайна сметка 3 пъти се прегласува, пък 4 общински съветници от ГЕРБ гласуваха против, въпреки че те са вносители и си запазиха привилегията. Допускате някаква договорка между политическите партии, представени в Столичния общински съвет? Защото се оказаха изведнъж много единни така в отстояването на собствения си интерес, докато при отстояването на обществения интерес се чуха най-различни мнения. На мен много шум за нищо, омерзението за цялата тази наредба ми е абсолютно достатъчно. Не искам да ги вкарвам, аз не искам да правя предположения. Очевидно е, че когато някой е решил да запази някаква своя привилегия, те даже доста така дървено и леко театрално поведение имаха. Очевидно е, че са решили да запазят привилегията си, но все пак това шоу беше необходимо, за да видят гражданите, че не са се предали изведнъж и че нали, много голяма част от тях просто искат, но много от тях пък са толкова доблестни, че не искат, но в крайна сметка това е въпрос на морал. Ще го прегласуват обаче на следващия сесия на Столичния общински съвет, ще го прегласуват. Разбира се, няма вътрешни подбуди. Имало е натиск отгоре. Ако остане по същия начин, ще бъде много смешно и много интересно. Но общо взето и оставките, и гласуването на подобни привилегии, и продължаването на съществуването на служебните абонаменти, на този незаконен паркинг, който е пред общината, пред Народното събрание. Всичките тези неща са въпрос на морал. Да, но на незаконния паркинг пред общината има табела с регистрационния номер на всеки един от автомобилите на общинските съветници. Да. Където това вече е гарантирано паркомясто, докато за гражданите такова няма. И понеже заговорихме за оставки, последното видео, колеги, ако може да пуснем за оставката на Радослав Тошев. Близо 2 часа продължиха дебатите по доклада, внесен от общинските съветници от БСП за освобождаването на Радослав Тошев от поста председател на транспортна комисия и отмяната на новите правила за паркиране. Стигна се до абсурдната ситуация Радослав Тошев, чиято оставка се иска, да направи предложение за прекратяване на дебатите по освобождаването му от поста. Предлагам
прекратяване на дискусията и гласуване на този доклад, тъй като този доклад просто няма нищо друго за цел, освен хаос и правен вакуум, както и колежката каза няколко пъти. Така че тепърва ще обсъждаме в детайли нещата. Този доклад специално предлагам да се гласува и да спреме тия странни дебати. Не е морално, не е коректно, не е етично човека, на който се иска оставката в този доклад, да иска прекратяване на дискусията. Помислете, докъде сме стигнали? Поне някой друг да го беше поискал. Не знам толкова ли няма един човек, който да подкрепя господин Тошев, че да иска прекратяването. Трябва той сам да си иска прекратяване на дискусията. Имам процедурно предложение да не се прекратяват дебатите и още нещо, да бъдат поканени и госпожа Фандъкова като кмет на София и господата Барбов и Любомир Христов като заместник кметове по транспорта и по финансите, по такъв важен за всички столичани въпрос, включително предполагам и за политическа партия ГЕРБ, е хубаво, ако трябва и почивка да се даде, но те да бъдат в залата, когато се обсъжда, защото може и те да имат мнение по този въпрос. С 32 гласа мнозинството от ГЕРБ отхвърли исканата оставка на Радослав Тошев и промените в наредбата, за които настояват протестиращите граждани. Почти през цялото време на дебатите от залата отсъстваха кметът Йорданка Фандъкова и заместник-кмета по транспорта Любомир Христов, а през малкото време, в което бяха в залата, не взеха отношение по проблема. Не правен вакуум, а вероятно интелектуален вакуум и морален вакуум е налице в определените групи в Столичния общински съвет, видно от изказванията на техните представители. Освен в съда, предполагам, че протестите ви ще продължат и на улицата, освен по съдебен ред, който сте решили да отстоявате правата на всички софиянци на практика. Така е. За нас сега е много важно, че тези известни личности, хора с име в България, застанаха зад нашата позиция. Очевидно не всичко се продава. И че има хора с морал и с достоинство, които наистина не се притесниха да застанат с имената си зад една подобна кауза. Ние смятаме, че все пак така би трябвало правдата да възтържествува и наистина съда да постанови отмяна на тази наредба и нейното изработване на ново, защото смятам, че само така на парче, както се направи до сега, е абсолютно безсмислена и ненужна. Да, ако хората имат нужда да изразят гласа си, тъй като то видя се, че и от протестите няма кой знае какъв смисъл, защото никой не им обръща внимание. Не ви ли притеснява факта, че последният протест така беше политизиран и това даде възможността мнозинството от ГЕРБ да се аргументира, че определени политически сили са така яхнали вълната на доволство, че протестът от социален се превърна в политически. Смятате ли, че това по някакъв начин ще опорочи каузата? Не, това принципно е доста притеснително, защото политическите партии имаха възможност да не мишкуват до последния момент, имаха възможност да заявят позицията си доста по-рано и да реагират, разбира се, с други механизми. Това е чист механизъм на гражданското общество, са протестните действия. Когато виждаш, че гласът ти не се чува и че не ти обръщат внимание, нормалното е да извикаш малко по-силно и смятам, че това би трябвало да е привилегия само на гражданските сдружения. В крайна сметка, в един момент става така, че всеки, който търси някакви аргументи, може да намери подвол теле, както казва народа. Въпросът е следния, че във всеки един момент пък не е грешно, ако си бил заблуден в нещо, да прогледнеш за истината и да застанеш на правилната позиция. Не вярвам обаче, че политическите партии не са забелязали какъв е конфликта, не са забелязали проблема. Даже, между другото, съм страшно учудена, че опозицията доста вяло предъвка синя зона, защото в крайна сметка те имаха възможностите и механизмите да застанат наистина на позицията на гражданите и да не се случват всичките тези неща до тук, но очевидно е, че в България сме с малко по-тежка карма. Трябва да изстрадаме всичко по някакъв начин. За съжаление обаче, освен в
съдебните решения и обявяването на тази наредба за незаконна, аз не виждам много голям смисъл от протести, но хората така или иначе имат нужда да изразят. Може да използва нашата трибуна. Казахте, на 5 октомври е делото пред административния съд София град, нали така? В колко часа? Ами аз още не мисля, че още не е посочен часа, но може би в 10, но така или иначе ще имаме възможност да контактуваме. Аз ще ви информирам. Информацията ще бъде оповестена, предполагам, чрез информационните агенции и в интернет, и в Фейсбук групата, така че може да призовем всички граждани, които смятат, че са ощетени, а това на практика е цяла София. Едните в момента са ощетени, другите им предстои да бъдат ощетени, защото кварталите няма да бъдат пропуснати, уважаеми зрители. За тях ще има нова зона, така че могат да се съберат и да подкрепят протеста на гражданските организации пред административния съд София град на 5 октомври. Допълнително ще бъде оповестен и часа. Аз ви благодаря за това участие. Уважаеми зрители, вие гледахте седмичното предаване на телевизия СКАТ, посветено на проблемите на Столичната община и на софиянци. Зад фасадата на тема Столичният общински съвет прие новите правила за паркиране. Наш събеседник бе Анжелика Цокова, представител на гражданско движение днес. За съжаление, имахме намерение на днешния ден, на 17 септември, да не разглеждаме тази тема, тя да бъде свързана с празника на София, но действителността е такава, така че бяхме длъжни да ви я покажем такава каквато е, а не напудрена и нагримирана. Благодаря ви още веднъж за вниманието. Бъдете с нас и следващия понеделник от 21 часа. Сега ви желая приятни минути с програма.